Здраво. Поздрав на сите дечки, лаки со вас, добре дойдовте во Макбенг. Морам да се средам камерата. Поздрав на сите дечки. Поздрав на сите дечки, лаки со вас. Ние денес снимаме ново видео на каналата, воедно и първо. Пошто до сега такво видео никога път в животот не е снимано. Али ето за се има първ път викат. Шо значи снима Макбенг, Ванька. Шо гледайте, има една копа ядейна пред нас, от кой има и Грицки, има и Благо. Али тие какви остана на кавите. Али сам не знам никога път не съм правил Макбенг. Не знам дали само ядейна е в смисла леп месо в тази смисла. Или Макбенг са прави в всеко смисъл, че се шо е ядейна. Али не битно, аз затова си замах сваща. Имам и сок. Моментално снимам и со камерата, и со айфонот. Заради тоа што во случајно ми се изгаса камерата, да продолжам со айфонот. Арно ама. Шо е работата? Работата е оти аз за 2-3 дена си за гивгилија и ќе си купам нова камера. И после куршика за греја. Е са. Колехме стори, кой не ме следа Лаки Царекс. Не знам по кой камера да гледам сега, значи колехме стори. Теми за Макбенг. И едни от тия ще ми привлечеа внимание. Беа животот во Скопје, въса животот во Гизгилия или шо е во животот во Скопје по-друго. Или как е животот во Скопје. А друга тема, исто што ми привлече внимание, беше ефтини места во Скопје, дека ще можеш да си поминиш много убаво. Ето, първо ќе почнем за втората тема да лафам, заради тоа што по-кратка ми е можда на некој начин. Хвала Богу до сега, ефтино место дека ще съм бил, освен Кафана Слонче, друго не съм бил, нигде. Поради тоа шо, не знам, не съм таков да шетам по места и свашка да изтражам. Тоа Choco World, шо е на рекорд, е исто ефтино и добро. Там съм бил. И шо знам, в Cineplex е исто добро, ефтино, значи за 350 за наредниш 3D филм, кой филм го садиш тоа. Мислам дека вторник е ден на кинто, па по-ефтино се поминава. Аз морам да се надокнадам со сол и буковец, пошто неам доволна. Така да имате една копа филма, ще можете да ги изгледате за 350 денара во 3D. А ако ви е за во 2D, гледайте и дома. Не мора на Netflix, имате различни страни. Например, можете на 1-2-3 Movies. Ке пишете пример филмот, без разлика Red Notice или шо знам, Rush Hour или whatever. Или серия, без разлика кога. Празно место 1-2-3 Movies или 1-2-3 Movies. Тоа е тоа. Нема да оставам ни линкаве, ни да пишем нищо, заради тоа што YouTube ке ги блокира. YouTube, знаете, не даве линкаве от пиратски работи да се клават. Али небитно. Е сега, втората тема, освен че не завършим со първата. Не знам, ефтини места, шо можеш убаво да си поминиш, е тоа, Слонче, Кафанта. Не знам, ако имиш пари, сегде е ефтино. Не оти аз имам, али мен не ми е нещо скъпо. Шо имаме за ядейна, освен пунтец? Имаме стек. Не да ке ми паднеше стекот. Имаме стек. Да, стек. Пилешки. Не бе свински стек. То може има, не знам. И имаме исто така, ле, одно ми се измасират. Имаме исто така плескавица. Е сега, зашо правам Макбенг? Заради тоа што јас се наръчах от петле. Е, да, от петле. Петле ти е ефтина сандвичара и го може се поминиш. Се наръчах от петле хамбургер, ми вики е неме лепче. Ако са и вики е растура, най само као хамбургер. Мислам помфрит и плескалица, па ти вики да си купиш. И тука ми даде мене идеята као окей, сега кажам да си купам леп от бензинската, пошто сило беше затворен. И викам окей.
Hold up! Wait a minute! Си купих сок. И викам се, аз снимам видео макбенг. Иначе нек не гледах сайдбенг, аз снимам макбенг, па некоя мотивация ми даде и за това. Али искрено макбенг, не съм толкова за макбенг да правам сам. И с некои, без разлика за кой, заради това, що сега ти ядиш за това, ми трябва да лафиш. Малце не ми стоя нормално това, що трябва да лафиш, ама окей. Ай небитно сега, кой ке бъркам теми, па шо ма бед да правиме, па не знам как, па не знам шо. Си ебава майката. Али ай, чисто колко да има, ляй, забривка със сечих, окей, небитно. Ти си сечем едно пълно или как? Не, аз викам директно, нише. Това се прави мишамата, кя измием и кя избришме с влажни маланици и готово. Или с сунгер, кя поминам и до там нека. Иначе планирах вие денове да снимам A day in my life, мога реш. A day in my life, ама сами съм дали това да го снимам, кой ке си имам за Гиргилия. Или общо тук, кой съм в Скопи, пощото тогаш аз не си имам као a day in my life. Не, мене као a day in my life, всеки ден аз да си имам за Гиргилия. Затова съм и страха ли, че видим, че ке направим. Така да, тая е исто добра идея. Трябва исто да правим втори епизод от House Flipper. И е много идеи, много видеа, али сега с оглед на това, що се вработих. Първа смена съм от 11 до 6. И малко по-слабо ми от видеото. Мислам, малко по-слабо съм с време, by the way. Али, с налоги. Мило ми е шо, и ако нямам views, мило ми е шо... Много време барам, ако не за daily. Ама за... Пример видео... За... На двата дена, на трите дена. И... Нисто така правам... лайвове на YouTube. Не знам колко ви стигат нотификации. Али всеква вечер правам лайвове откъде 10-11 сати и обявам на стори. Така да... Доколко не спиете вечерта и немте шо да правите, ва чекам на лайв. Буквално се дружме си и играеме Valorant. Играеме... реагираме на канали на по-малечки ютубери. Как е към по-малечки ютубери, се усекам като аз да съм милионски ютубер, па по-малечки ютубери. Много е глупо така, какво се изразвам. Али в смисъл на ютубери са субскрайбери 2-300-500 000 в тази смисъл. Реагирам на видеа. На ваши видеа, реагирам на ваши песни. И това. Лафвам с чатът. На това път знае да се деса, например, да хвам някоя тема на стори, па да дискутираме на лайв. Така да не би било лошо, ако на минете на лайв. Значи не ватеро ни да платите пари, ни нищо. Не лайте, ке се дружме чисто. Защо да не? Можем да играем и LOL, LOL и Valorant, и Fortnite, и шо сакте буквално, GTA 5 с вашето, шо сакте това ки играем. Ай... Се нервирам, кога не можем да лафим.
Али се пях да кажам во главна, а форсирам повеќе Valorant. Заради тоа шо лагам да дигам по-голем левел за Battle Pass. Пошто предходен Battle Pass цел го изврших. Али напнах последните неделя време да го извършам, пошто ми беше купана, не се замарах. Целодавах. А сега ќе го извършам цел, пак ќе го купим. Не знам колко ви е интересно да ги гледате вие видео, ама аз никога път не съм седнал MacBang да гледам. Заради това, що ми е досадно, нема движение, нема интересно, нема мабет, мисля, мабет има, нема, не знам, нема нещо, що ти привлече вниманието. Мисля, мое размисливание е това. Не знам защо користвам бунела. Сега му сръкта. Това е бунела, тия шо не знаете, вилушка. Иначе трябва да правим видео. Пошто не ли мене е редко, шо да ма насмея има. Трябва да правим видео, как Освари и аз реагирам на TikTok-а, бе. Пошто тия TikTok-а, шо ми изгледат на TikTok, тия никога път не може да инам на YouTube. Арно, ама, тия TikTok-а, шо ми изгледат на TikTok, толкова много магазат от смея, шо не може да се пребеям. А така нито едно видео на YouTube не може да ме насмея. Шо значи мора да реагирам на TikTok-а, бе. Е, сега и мало копирайт, на мало копирайт го е бал съм. Не ме гая. Да се надовършам на темпа. Животът от Скопия. Искърно. Много бавно ядам. Искрено. Ке се удавах. Искрено, животът в Скопия е по-добър на... Мисля, по-добър. Е поделен на две страни, барам за мене. Ефа. Дали от ясно от провинция, па така гледам. Значи вика Скопиян провинция. Или истото го мислите и вие Скопияне, тоа не знам. Ама аз го гледам поделен на две страни Скопия.
добра и лоша страна. Защо добра, а защо лоша? Лоша е, заради това, що е голем град. Много е голем град. Ти никой не познаваш и не знаеш кой ще може да ти направи. Али добро е, що никой не се замаря за теб. И нещото, що ке го направиш в Гивгилия и сите ги кажат, омага, види го. Суперски покажат, тука няма да го направят в Скопия. Просто го боле курудвате за сите. Лошо е, заради тоа, що е голем град, ни не можеш сега да стигнеш пешки, като ти шо можеш от Гивгилия, али добро ще има автобуси. Е сега, добро ще има автобуси, ама лошо е, що има люди разсипани в автобус. Защо? Заради тоа, що имаш люди по-стари шофлеват и сега нема место дек да се седе, и некои млади не стануват за по-старата да седнат. Тоа ти е първо респект да ти имам. Второ, има, извинете така, що ке се изразвам, ама това е наистината, има гюбци, цигани, шофлеват и шмъркат лепило. Значи сега замисли ти седиш в автобусот, аз нямам нищо против никой, фала богу. Ама замисли ти сега седиш в автобусот, бате, и некой ти флеве со кесе лепило и шмърке. И му течат марсоли, лиги, шмърке и сега си те огледи и мирисе на лепило, на дрога, на сваща смърда. Нема смисла. Освен тоа, що шмърке лепило, и ще му течат марсоли и лиги от устата и лайна му течат. Сгора на тоа, неизбайнам, смърде корне, значи корне на мишки, значи 100% е неизбричан, до тук му се почти не може гърмушка да си изкара дуксове от какви се облеча. Изпотан, нагомна, напомочено смърда и тия гащите, кой знат кога не му са избришени, кой знат дека срал не са брешал. Гъз от спаран, смърде на сваща, на мочки, на гомна, на мишки, на се смърде. Джама ве сайш отвори, сайш не смърде автобус от тоя. Имаш исто така лоша страна, шо... имаш стари люди. Е сега, защо са старата люди лоша страна? Не лафам за сите стари люди, него за некои. Отворил си джам, затвори го ми смета. Застанал си да изпаднеш на вратата, тръгни се ми сметаш. Смърда иста на старо, на неизбайна, на знаеш каква е, на свежа кисела салата, защото удира в носот, знаеш, един свеж мирис, така като и нежен блак мирис, ама кисело смърда е на салата, на незам, на кромит, на шо смърда е, значи копе на старо, неизбайна. И строго, ако е мъжко, има бела коса залижена, и строго носи една завълнена блуза с линии дебели, и копчина и як. Тие са тие, шо смърдат. И строго панталоина, значи не тренерки или нещо, тук панталоина, не ни фармерки, тук панталоина, бат. Е, и каиш. Смърдат, маме ева. Исто лошо е, шо... Я, например, аз ка се взем за пример. Он пише
пример автобус от, пример лупам сега, от Гьорче до Лисиче, пример. Или шо знам, от Зелено Пазарче до Буняковец, пример. Ни Гьорче знам дека, ни Лисиче знам дека. Ай, Буняковец знам тук пред мене. Зелено Пазар, чисто знам дека ги научих ти. Ама има некои станици шо... Немам поима декса, а пример може да треба тамо да одам, а јас не знам оти тоа автобус да тамо оде. И ако си пример нов в Скопје, као само што си дојдам преселен без разлика, ке ти треба време да ги научиш автобус. Па каснат некои, некои не идат на време, некои не застанат очу са фул. Или нема кој да се слимне, и мислят и нема кој да се качат, нема кој да се слимне. Друго што е лошо, ако ти е изгасан автобусот, пример гледаш оти автобус идам, ако е изгасан не така чува секак. Зашо? Не знам, ама ако е исключен, ако се исключен и светло довнатре, значи нешто дефек има и не така чува. Е сега малце е глупо што е 50 денара билетот за един, за един обичен ебан автобус. Нема смисла тоа. Или мора да го намалят. Треба билети да купуваш за автобусот, да ти имам карти. Не ме е јасно. Имам чуено во Германија, колко шо знам, 30 евро е годишна карта, 1800 денара. А тука 30 евро, 1600 денара, не са 30, айде 27. Ти е само месечна карта, и пази само за обштините шо са, не за поселата, за пригръцките, за тие вонка от града, шо са от обштините места, само са от пригръцките места. За годишна ден е лафна, 12,500 или 13, така нещо, 200 и кусор евро. Ти за 200 и кусор евро в Германия ка се возиш 5 години, така е да сборо. Не ида тук с варма. 6 по 3, 18. 7 по 3, 20. И 1. 210 евро, 7 години са водиш. Шо значи много е скъпо. Я знам, оти и в Лондон има градски автобуси и се, ама... Ако в Лондон месечна карта на автобус е 30 евро, 30 фунти без разлика, аз ке си усеча. 100% от 10 фунти повеќе не е. 100% не е. Исто лошо е во автобусто што има контрола. Аз разбирам и денес са коцали се или да си забравил. Или си изумил. Прв път да не ми загрее камерата, а да ми се изключи, че много съм снимувал. И... Разбирам... Знаеш, да си се забравил, да се куциш, да си изумил. Шо знам да... Нели как шо кажах, да те преварил кондукторът пред теб, да го изгасил апарат, шо...
Ама сгоре на тоа си взимат за право кондукторите, контрола, как и да ги викат, да вземат да ти бъркат лична карта, значи да ти бъркат лични документи, за да ти пишат казна, ти не си платил 40 денара, 50 денара билет. Со кой акъл, бе, бата? Мен не ме е ясно. И аз бех се наделал в таква ситуация. Типът ми вика, као дай ми лична карта, контрола. То ми беше първият път, кога ме казнил в Скопия за билет. И никоя път повече няма да ме казнат. Никоя път повече. И да ме фатат няма да ме казнат. Заради това, че аз няма да им дам, а ти бех глуп. Първият път не знаех. Али веке няма това съдеса. Ми вика, дай ми лична карта. И аз му дам лична карта пощено. Не ни знаех, оти не трябва да му се дай лична карта на типът. И ми вика, као ай сега, за да не ти пишувам казна, ако не икеш, вика, да платиш. Добро сним. Ако не икеш, вика, да платиш 1000 денари, као... Не, да не ти пишувам казна, вика, ако сакаш да ти вратам личната карта, трябва да ми платиш 1000 денари. И аз бех као, окей. Му дава ми 1000 нара и он на место да ми пише казна, тия 1000 нара за него си взема. И после аз кога разбрах, що го свари ситуацията, кажах, отвади на Наки. Ма фати ли контрола? Първо, не носам нищо в мене. В клас нищо не носим. Нямам новчани. Нямам пари. Малолетен съм. Нямам лична карта. Ни име, ни презиме му кажу. Ти му кам никога рандоми ми презиме. Що няма ни да ма видя, ни да ма найде, ма няма ни да му кам. И в случай да пробва да ма претресе, таков бокс ке го изтегвам, що няма да знае каса вика. Заради това, що не смея да ма тресе, пощо не е полицаец, а и полицаец да я не може, и инспектор да я може да ма тресе, няма налог сгора на това, и няма ни причина. И няма ни копът в живота да ме казваме. Така да ме боле хорото. Първият и последен път, кога ме казния, беше октомври месец. 2021. От тогаш ме нямат казнано и все още го чекам ден да ми влезе контрола и да не съм куцан и да ме казнат. А много пъта забравям се куцам и цяло време, мислям цяло време. От октомври до сега 6-7 пъта ми има влезе на контрола и 6-7 пъта съм бил куцан. Пощо навика ми стана, не знам. Али... често пъта се дешава е да забравям да се куцам или намерно не се куцам. И па и за инат па и не в лева контрола. Ще значи много редко в лева контрола и не можем да затекнем контрола да ми влезе на некуцано вече. Не знам защо. Е сега. Що е исто лошо в автобусто за мене? Кало от моя гледна точка, гледна страна, как сега ще кажа. Опа, ми се изгаси камерата, нещо, нищо ново. Ще им бърам телефона дали снимам. Да. Значи, за мене, пощо аз съм као по-висок, 1,90 м, мене доле няма бере в автобусът на първият спрат, лафна за тия, що са на два ката. За вторият век е да не лафна. Значи, в първият спрат, тука ме е кровот, и така да дигнам главата сега аудирам, значи тука ме, я толкова ме е удалечен. А вторият кат ме е тука. Тука не е.
И аз така трябва да влевам горе, не? Ако няма место долу, знаеш, ако се качвам по скалите, и таков трябва да долу, за да си на место. А ти що са еднокатните или старт автобуси, тия са високи и така как я дигнам ръката, го чепкам таланото, що значи тия са 2,5 метра. На некои не го допирам таланото, от са малци и по-високи. Такава, тая лоша страна, що съм... Не съм аз висок, автобусите са ниски. Исто така знае да е много пъта тесно, нема лимит на автобуса, значи ако влевиш до дека не са настегнат, до дека не са напълнена на макс, значи има место влеви, на вратата така как трябва, ке стоиш влеви. Нема место као 3 издуши и толкова макс као лимит. Фулвате, до дека не бие, вози се. Ако поминава автобусто два станица от тука, се качуваш бате, то боле курото он дали брал, дали не брал отната. Така да, то е исто лошо, затоа се ствари и тензия, има некои со анксиозност. Като кажах, има люди, што не стануват за по-стари да седнат, а тук проблеми се дешават. И в тази гужва не се куцат много, пак влезе контрола, ке се опаре. Исто лошо в Скопие, шо таксистите са много скъпи. Градската вожна во Гевгилия е пейздана. И во други градове е пейз, 100%. В Скопие, кога влевиш в автобус, самиот таксиметр шо го пушки почнува от 6. Само шо ги притисне старт, он веки от 5-5 почнува да върта. От 6 некои, зависи кой камо е на места. Шо значи ти да одиш пешки 10 минути до център, пример лафме, и да се качиш в такси 10 минути да изложиш до център, да се извозиш до центърот, зависи колко гужва има, али от 100 пейс денара по-малко нема да ти вземе такси, за от Силво до центърот, а тия са 10 минути пеши. Не дай Боже па да фатиш 2-3 семафора, да фатиш гужва и да фатиш вторник или четвърток или събот. Ти изпод 300 денара не поминаеш бата. А 10 минути пешките, то е лошо. Друго шо е лошо, шо... Например, в Гевгилия... Гевгилия имаш места, што се викат Тубако. И то место ти работи 24/7. Знаеш што значи 24/7? Нон-стоп. Знаеш што значи нон-стоп? Без стоп, без да затворя, без пауза. А пази, 23,000 люди живеят в Гевгилия. Нашият македонски прекрасен главен град, големото село Скопие, Освен бензинските, нема продавница, трафика, Тубако и Силбо, пекара, било шо шо можеш да замислиш в твоят живот, да работе по-късно от 10 сат или от 1. Тая граница. Моловто в 10 затварят. Един, ако гледаш филм в 10, последен пол в 1 да завърша това, ще може си ойш. Продавници, Тубака, трафики, сите до 12-12,5-1 макс. Кифлари, сите исто, нема от ДДА. И Семкари исто. Силво съм работа 24/7, освен неделя не работа. Нямам поема. Не, събота не работа, мога грешка. Или неделя, не знам как беше. Забрих, няма връзка. Да, неделя не работа, неделя. Цела неделя от Сабайле. Као от... Събота, как и дойдат 12 сат,
додек не дойде понеделник 12 вечерта, фактически неделя прямо понеделник, тоя ден не работят тия 24 сата. И глупто ме е, що сега, например, от мене бензинската е отдалече на 4 станици или пола сат пеш. И сега мене, не дай Боже, във време да ми се преяде, колко е сега сат, не знам. Снимам се телефон, нека е иждане 10 сат. Е, сега е 2 май, силово не работи. Пойма нямам защо. Друго се работи. Да е пример 2-3 сат, пощо аз знам често да стримам, да играм до вечерта до 1-2-3 сат и мене ми се яде. И ако не е силво, пощо силво знае да е затворен, ако знае да е затворен силво, нема шо да ядиш. И в силво нема сокави, грицки, чоколада и благо. И сега, пример, мен ми сега благо или грицки. И сега аз трябва пола сад пешки да одам или автобус да чекам да факем. Защо? За да одам до една ебана бензинска да платам 25 денара за KitKat или 50 денара за Coca-Cola 1,25 литра или шише без разлика. От и нашият милионски град Скопие не постоя тубакъл в него, ще работя 24-7. От милион е главен град. Абе, люито да умират, ке нема ядейно дек да вземат, бе. Кой будала ти търчка цяло Скопие за една ебана бензинска? Дали сте нормални? Гивгилия с 20 лей люги има 7 тубака. Шосите 7 работят 24-7. И има две пекари. Шо едната работят 24-7, а втората работят от 10 вечерта до 12 сабайля. Значи има две нотни пекари. Три, моя грешка. Четири може има. Да, четири има. Или пет, така нещо. Четири или пет. Едно ебано Скопие има само бензински. И то трябва да и търчкаш ни с цяло Скопие, да и знаеш кой шо има, кой шо ти трябва. И две-три аптеки, що са 24-7 отворени дежурни и силбо на 2-3 места да ще го има. Ако може в Гивгилия да има тубака 7 в едно градче, Гивгилия на површина може да не е голема, не може да току не е голема, али има общини в Скопие, декше са по-големи на жители от Гевгилия, но по-малечки на Бавършина, не битно. В Гевгилия, ако има 7 тубака, в Скопие трябва да има 77. Бърам по 2 до 3 в община, що работят 24-7. За всеко един вечер на време, що играе, що станува да ти ебам, що му са яде, що е жив човек, що си иде от работа вечерто в 11, в 12, втора смена си иде, човек му са яде, му са пие нещо, дай го майка му. Та има шо да си купи и одека. Преслава. Не знам шо да кам. Добър съм, но в цяло видео само два пъти изригна. Абе пътат така ме не са се направени, от его едените ме е вземано от 5 сат, не, от 7 сат. Като обобрях от лабопа. Кога си дойдех от работа, от 7 си вземах едените. А пред да седнам да снимам беше 9. Сега може да веки 20 за 10, защото веки 30-40 минути снимам. Неделението ме 2 сата и 40 минути на масата. Ама аз пощо немах батерии на камерата и телефон пълних и плюс средовах станок. Пералната е, пощих да пея, другата що беше завършена, спръжих на сушарта.
Робто шо беа изсушени ги издиплија ги колехов шкафот на Кики и дадех да јаде. И мене јаде и до гоцка ми стана! Ми се излади цело јадејно. А секој пат, кога ќе се напукиш, ама кога ќе се најадеш јако, значи јако да се се најадел, бомба, глеми очите. Толку јако ти се преспијаве, шо мислиш оти, а така да легнеш, готов се. Ето, моментално сум многу јако најадан, и мислим оти, в секоја секунда можам да заспием. И во видео требаше утре да испадне, на 3 мај. Питај Бога кога ќе изпадне вода. Заради тоа што прво е дълго. И ќе биа малце по-тешко за едитирање, пошто е дълго, как шо кажах. Второ, ќе биа тешко за рендер, поради дължината. Рачунено 10 сата ќе го рендерирам максимум. И дури следниот ден ќе го објавам. Тоа може да биа јас утре, ако седнам да го едитирам, што не ми се верува, пошто утре сум па на работа од 11 до 6. Среда сум исто од 11 до 6, четвртак сум за Гивгилија, може дори и следната недела да испадна. А ништо чудно да преберам маста од кога се најадам и да ми поминава дремката, па одмам да седнам да едитирам. Така морам да се растресувам да ми избеге дремката, а ти ништо не правим. Инче не сум некој голем јадач, али јас веќе сум најадан, после една плескавица, после помфрит, леп и полостек. И две чаши сок. Може смешно е за вас, али јас брзо се најадам, не ја многу. И са нормално ќе изејте гомно в коментарите. Поза тоа ви са колко си слаб. Ма боле курот бат. И чисто сумлум. Ей, вау. Чисто сумно, но тика има некој шо ќе го изгледа видеото до тука до крај цело, ама няма вас. Много ми се спие. Не знаете колко много ми се спие. А имах в план. Да, от кога ќе извършвам јадењето и видеото. Седнам на компјутерот и играм Valorant. Јас не можам да гледам очо ми се спие. Много ме, нема шанс. Јао, како режева фантата на грлото мајкичката. Сега ќе го дам во стеко, че остана на Кики да го сглоде, да го смачке, а јас имам уште инзала клеп, да не го оставам. Ке го апнам со уште едно парче стек и помфрите, че остана.
и с пътки сяпнам благо, чисто колко да ми легне на душата и това е това. Сега не знам дали Кики ќе ујаде стекоцу буквата сол, но аз ги ги давам. И почнах да гледам една серия. Савик е Лупин. Лупа. Кислодавах. И в серията се работя за... на първата епизод. С нощта изгледах и викам, ай, утре по-що много ми се спиш. И в серията се работя, казва, за да ме как ясно чисташ, обработам в Лувър. Открадал мланче, що е на аукция 4-6 милиона, не знам колко. И излевам милионер. И твари Лупин е тази книгата, шо као го науча бе типот да биде най-яки от плячкач, апаш, крадец, шо некоя ще постоя. И така. А ако во видео не се аренде, не сакя да се едитира, мисля не сакя да ми се префърли от телефона на компютъра. Не сакам да се чуете, да се чудите. Ако изпадне нееедитирано, без Instagram, без интро, без аутро, без музика, без никаков едит на YouTube. Преко телефона директно ке го аплоудам. Ма боле яйцето вата. Са надоях като жаба. Не ми сега веке. Все що ми останаме да сяпам блакци и да завършвам с серията ядене. Усваря, може да уплюсвам цял таков макбенг на YouTube. Защо да едитирам? Без аутро, без нищо. И ке пишем в коментар, видеото намерно не е едитирано. Бате ме заболе яйето. Най-скоро ти кажам. А, как ме боля стомалца, как ме се спи. Няма чакай. Че аз ви кажах, оти бавно ядам, вие не ме верувавте. Не па сладно.